И коста хора, аз съм прогеймър, днес ще играем Black Ops 2, както я знаете, Call of Duty Black Ops 2, тук е малко... Аз всъщност съм я превъртал играта, още 2012 май беше. Не, 2013 е, какво говоря. Сега започва нова игра. Така, сега ще се пуснем на... Айде на трето, защото съм я превъртявал и знам, че е добре. Сега тук не като и да го изгледам. Не, всъщност ще го пропусна. Давай, той са. Добре. Тук малко нещо лаги в началото, но това е само заради... Сега тук може да си избираме оръжие, ще избера това. Не, чакай. Да сложим заглушител. Значи сега. Прицел ще му сложа на това нещо. Това не, чакай. Няма, окей. Започваме, няма куда. Они выяснили, где меня держат. Тук сега всички ги пропускам, защото одного из этих 09. са много дълги и просто ще ни губят. С пленкой подлетает Си-130. Това. Много са дълги и много време ще ни отнемат. Сега тук може да... Ето да, има даже малко лак. Сори. Ето, виждате, че само като нещо... Да, прави се даже. Вървим с 50 папаса, направо. Перфектно. Вижде! Иногда спасать поздно. Сега тук почвам да ги меняме. Първото ниво е много лесно. Просто сам дам мачете. Минометный огонь означает, что МПЛА готовится к атаке. Если им нужен бой, они его получат! Вперед! Мейсон, как слышно? Главният герой се казва Мейсон. К северу от вас. Да, така беше. МПЛА направляются к вашей позиции. Знаем, Савинди ведет контратаку. Уже сиятели, это уж точно. Что с Вудсом? Нам известно О, его да, местоположение? виждате, сложих си прицела. Да, можете да слушате много... такова, как ще го... Много оръжия, както и много прицели, пистолети, заглушители. Много неща. Той даже заглушителя, не знам колко е модерното, някакъв тък заглушител, може да сложиш някакъв... О, да, идват. Они идут, братья мои! Бой, братья мои! Ой, започваме! Здравейте! Вярвам да има никакъв бъгове. Тук играта съм играл. Много е яка. Много яка става по-напреде, както трудна аз преди пълничката играх за първ път, но умирах на нивото там с конете и трябваше да ги... Аз направо запътнах да умирам. По-нататък ще го вижда някъде втори епизод, защото сега това не мисля да е дълъг. Защото буквално е 11 часа през нощта и тук даже и сега може да се загаси лампата да ми свети сам монитора, за да бъде по-яко. Да бъде по-реалистично. Значи, като и трябва да отключим само и те там, къде не са парича. Окей, така, аре, отваряй го е. Сори, ако има на няколко места малко лак, ама... Нещо ми бъгва, значи сега, от 3, да. Бам! Пуснах се на третото, защото играта съм я превъртал и даже като направя тази поредица мога пак да се играя, нали, без да снимам само че на найто. Да видим какво ще стане. Що вече играта щанта съм я превъртал, това ми е третия път, който съм я превъртал. Добре, аз всъщност да използвам такова граната, защото... Затежа сега, пускам някаква граната и всички... О! Мреже! Като ли... Не, фак, помощ. Ой, много да. Винаги се чуя някакъв само като ти се зареди живота и... Фак! О, да, сега пускаме едно. Това ми е любимото просто в играта. Това ми е най-любимото. Захожу на атаку. Эти твари по нам стреляют. Рано или поздно одному из них повезет. Да, но
it! Yes! Молодец, Касса. Тебя выцеливают Oh пулеметы. shit, oh shit! Я не Оф! смогу пойти на другой заход, пока ты не избавишься от пулемета. Няма да му ранятам, аз съм про на играта, тъй че... Най-много макет, едно ниво, сега ще се верификуем също, малко по-напред. О, what the fuck! О, много! Останаха тук, я да убим те с ерпичетата. Сега се дай, някакви пистолетите, всякакви. Пулеметы уничтожены. Все чисто, Касса. О, фак, кликни! Много станаха тук. Вече не знам къде да се скрият тук. Моего сигнала, Мейсон. Чакайте, мога, кой сега ще дойде? Чакайте. Окей, върнах се, сори за таковата, но просто... Какво да се прави? Нашите си има пикат за никакви тъпоти, просто какво да се прави? Кой искат? О, фак, помряли, добре. И да, някъде рече, тук да съм ушни. Значи тук съм ушками и пускам ушни. Так, захожу еще раз. Вика, так, опа! Оши! Юри! Мога някой път, ако я пуснат безплатно в Steam, мога да я поиграя малко мулти. И просто мултито и гледах много яко. Има кидате и такива игри с мулти направо. Аре бе! Явно Блин, Мейсон, они повредили мне пулемет. Заход сделать не смогу. Идем, друг мой. Окей, фак. Мрете! Давай ремонт, Мейсон. Мейсон, давай на БТР. Ну да, сега ти. Хоп. Они слабеют. Мы их прикончим. Мрете! Още нещо тук ми бъгва. Пако ми бъгва, бе! Наш путь к победе начался. Нямам така. Сега да видим. Тук всички до изтребление ги изтребваме. О, да, сега тук хеликоптера идва и сега ще спираме епизода, защото казах ви няма да е много дълъг. Мой друг с тебе. Тук всички се радват, че сме Сегодня убил, да? Да. Как и мы все. като му шопни нещо. МПЛА еще не повержена. Идти спасать слишком рискованно, друзья. Где он? Его держит в плену контрабандист из Никарагуа. Очень опасный человек. Где? Примерно в 2 милях. К северу, на борту баржи, на реке Аз се Кубанго. скачвам тук. Ние супер яко. Возможно, он уже мертв. Пошли, Касса. О, да. Минахме мисията. Ня. Окей. Я пропал без вести во Вьетнаме. Но твой старик думал, что я погиб. После всего, что с ним сотворил Кравченко, все эти цифры, Чекай, сега и той да Резнов го ему пропусна. крышу снес. О, да.
Подхожу к конвою. Така, значи, тук мисля да свърша този епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте един палец нагоре. Това беше всичко от мен. Чао, чао.